Здравейте, аз съм SD Black Camp. Днес ще играем Undernet, заедно с Хаза. Здравейте. Тази игра може да си я купите, се изтеглите от Steam. Безплатно е. Да. И ние ще поставим парола и всъщност вие пишете в коментарите и ние, ако искате да играете с нас, и ние налично ще даваме паролата и ID-то на мачето, както и на сервера. Хаза, какво е това? Това лампа, но трябва батерии. Трябва да намерим от някъде. В града има. Ако искаш да ходим да търсим за... Само да мием за вода. Да. Да, забравихме да кажем, ако ви харесат видеята, моля да ги харесвате, и да се абонирате за нас. Това може би ще не е второто видео, което ще качим в този канал. Аз имам и експлозиви сега в мене. Добре. Добре, къде е пристанището? Пристанището на мапа гледаме. Аз чирах да помня, че къде си? Идвам след тебе. Мария, аз ще напълня туната бутилка. Че не само да ям тия работи. Аз много ще спия. Пак ще напълня. Ето го пристанище, значи града е близо. Само да напълня още един път вода. Така идвам с тебе. Да знаеш, то сега ден ли? Да, ден. Добре, значи ги свалям те очквам. Те само през нощта ли се спават зомбита? Не. Всякога? Да, по всякога се спават. Че само, че така може да има горска вода, да има. Ти ги взимаме. От синици. Всъщност. Да, не трябва. Патроните ги махам, защото не ми трябват. Сега ще има доста хубави работи да взимам. За бързъркър може да вземе работи. Да. Аз вече съм му дал там. На него съм му дал дрехи и такива. Той играл ли? Да, играхме много. Да знаеш от кои искаш? От червенци или от зеленци? Защото сините са отровни. Не. Ама и от тях не. Верно, някой. Защото тук събрах 3 вода. Аз ще убия зомбите. Аз ще взема Точно в града не са спам. Спамили са доста зомби. На два пъти имам зелени. Добре. Не. Това ги убием зомби. Ето го камък, бе. Ето го камък. Взима ли? Айде. Сега ще го копам с... Не, на 70 хилт съм. Сега ще падат някакви работи да има. Падна. Какво е това? Камъни. Този готвач е много силен. Още 3 зомбита. Кой ще правим с камъните, между другото? Не знам. Аз намерих джинси и малки лампички намерих. Това си идвам към тебе. И стик намерих. Стик! Стик ли намерих? Да, и яка гуза. Те ще изсложим пирони. Добре. Такви зомбита! Шит. Твърде много зомбита станаха на този мост.
На 40 000 само. Имам към тебе. О, 2 стика намерих. Ого. Намерих морфин ли какво това е? Аз съм на моста и намерих и скрап. И чук, хамър. О, яко. И 3 стика. Ой, братличка. Даш се забия тая. И луден шутър. И Пейнкилъра, какво правите? О, да, я се махна, не знам. ти си ги избил много така. Ого, как кръв. Той няма място. Чакай, имам тук някакви шортове. Ти нямаш ли панталони, бе? Ами тук що взех от земята, ама не съм ще го сложил. О, яка буска. Я да я видя. Добре, панталони. Кои Аз съм такъв. зелен? Я? Аз съм. Нинджа. Къде ги взела, же? Това са форест, такива за снайперист. Намерих ги там, до нас с спалнаха. Искаш ли броня? И падна го водата. И тази броня тук беше. Ако искаш я вземи, тя да... О, намерих витамини. Каква броня? Де ти хвърлих една броня? Къде е? Беше върху. Това точно на ръба, където паднах. Може да е падна. Не, паднах. Да, ето. Тя протектва от такова. Добре, дропвам си тази тениска. Не, то с тениската може да я сложиш. Да, знам, ама нямах място и имам много тениска. И аз ги избивам така малко зомбита. Взех сте. Да. О, легло. Леглата как могат да се чупят между другото? Не знам. Имам витамини. Витамини, яко. И малки такива. Малки лампи. Как са? Имах ли хамър? Трион. Имах скрап метал. О, ето 2 хамъра имам вече. Трион. Ой, полицейска палка. О, намерих газ за кола. Добре. Иска да хум. И аз намерих пълна газ. Тя не да намериш перони. Те пероните се спалват супер често при нас, нали знаеш? Аз намерих болти. Събрам да крапна нещо. С триона ще трябва да сечем дървета. Да. Аз чудя какво мога да смеся. Кроубар. Трябва ли ти? Не. Палатка. Тук има катана, бандаж и палка. И аз съм пака. Не палка ми. Кола за бейсбол. О, да. Ще я взема. Ако да дропна. Още едно легло намерих. За Станислава. Аз на такова. Аз не намерих. Но дадох вероятно. Нали с тогава спряхме да идем. Намерих и за пушка бокшот. Имаш ли място, защото да му вземе на него една катана? Не. Всъщност бокън съм с почти. Сега ще ги дропна така. Да, имам 3. Ето, за тебе съм. Де? Ето, на пристанището съм. Чакай. Две къща разгледал ли? Не.
Аз тук килвам зомбите и търся зайта ми намирам. Разна работа. Намерих хат. О, човек, пушка. И аз... Имам Не. предвид така... Два патрона. О, зомбита! Само... Колко патрона има това нещо? О, и аз намерих. Outfield. Това бахтяк. Намерих Outfield. Еквипвам си шапка. Батерии трябва да намерим. Ако намерим батерии... Супер. Еквипнах си пушка. И как се гледат патроните? Горе вдясно. Имам 5 патрона. О, кой кара колата? Аз. Виж. О, бахтяк. Виж моите. Чекай. Делицетка. О, че тук си избил. Това е доматен сок, ако си гладен го изпи. Има някакви... Искаш ли ти дам с чиковичи? Не може. Дай само го изпия това. Да. Панталони. Тези панталони са пари. Пръчка. О, лък. О, яко. Няма място за него. Крафнах нещо и се дропна на земята това. Имам тук хед, скулбек. Скулбек. Луден сапорт. Да, и аз крафтвах в него. Ма, пази ги за бухалки там, какво се прави? Още фенер. Фитнес. Jumper jack. О, аз нямам хелт. Умирам. Гонят ма зомбита. Много съм хелт съм. О, малко. Ето зомбита. Не уби. О, той зомби дай къл. Не трябва храна, защото ще умре. Ми дай да, ония доматен сок. Аз нямам място. Знаеш какво? Аз се върна базата. Къде е базата? Не виж на мапа. Значи. Нагоре. Компостанеш ли нагоре? Да. Значи. Аз така има много зомби. Много зомбите му подгониха и... Бягай сега. Изгуби се. Мапа. Да, но гонят зомбите. Не трябва да намеря по някакъв. Значи, къде е стоп горе-долу? Връщай се към града. Над града съм. Сумата е. Знаеш, да умра ли? Не, дай. Ма, Ако искаш, пробвай се да ги излъжеш и обърни назад. аз съм в града. Добре, идвам. Мисля, че съм за теб. Не, това е кол. Не, това е пожарността.
Добре, колко се можеш. Ето така. Дай, напред. Къде си ми там това? Няма. Къде е пътя за това? Те са точно за тебе. О. Зад мене. От дехидратация ще умрах. И аз. Не, аз имам много. Умрях. Малко не се трябва да се връщаме. И дълъг път до там са. Можеш ли да го убиш това? Тъпо зомби. Не умре. Добре, връщам се към. И аз се връщам. Добре. Хубавото, че не изчезват тия работи. Освен ако някой не ги взема, ама няма някой друг сървър, така че. Да. Целта ни е просто да намерим батерии, да свършим това нещо. Още. Сейчас намерих и още лампа. Това зомби умре ли? Кое? Онова там. Дето убил. Мисля, че и го убих и умре. Защото аз се връщам, това не знам. Аз съм за теб. Но да. Главното е някакви са съглади. Тук до града имало палатки на мост. Окей. Не умрял. Че моите работи тук. Тук намерих нещо. Намерих пончо. Моите къде са? Имам една катана. Да, всъщност всичко това е мое. Първо сложа. Малко фел, така макар е. Не, аз не знам моите работи какви са. Твоите са тук всичките. Да. Чакай, че няма място. Трябва да се клътна ризите. Няма да оставя къща клане. Стрели. Има 4 стрели. Пистолет. Пончо. Виж, той пончото е като армор. Армор? Да, пончо. Армор. Не, аз сложих армора вече. Я го хожа да го видя само. Басти. Тук има ревица. Два пистолета. Човек 2 пистолета за двамата. Аз вземаш това също. Чакай. Какво се взема?
Пълен съм с простотия. Добре, идвам. Къде си? Не такова те. Това е това постижението. Къде? Такава. Саундбак. Това. Няма. Аз го купнах. Имам два чука. Пробвам един. Ако искаш, го вземи. Добре. Ама кой да хвърля? Толкова с простотия. Сега ще си дропна малко. Добре, взех Search камера. Ай се връщаме. Добре. Къде е? От тук. Да. Да. Кой ти си сложи пончето? То пончето е някаква кожа. Да. Така може да има горски плът. Да. Пушката ми е двойка, а пък оръжието ми е тройка, катаната ми е първо, четвърто ми е брадата. Брадата са какви са дървета? Вие с брадата се секат дървета? Да. Правилно? И аз имам трон. Айде да си чемна. Как пада дървета? Така. Чете, сепеш го кукнеш. С дясно копче? Не. Аз ляво прави. И ми отнела Аре, падна. пръчки и лог. Взема лога и място за пръчки. Няма място за тази пръчка. И така има още на логове. Още един блок има. Стик. Аз нямам стикни бранч. Това, ако искаш да отидем там про тия палатки. Не. Да разгледаме. Що може да има нещо яко? Ето, от бранча се прави стик. Може да. Имам дъски. От дървет се прави дъски. Крафт. Wooden plate. Те са на земята, да знаеш. Да. И крафт нещо. Тя бордови мобили. То няма място. Добре. Аз отивам. Ти отиде там, където сме, не са ходи. Отивам в лагера. Ще ги цепя с бухалката. Тук има някакъв дълъг мост на някъде води. Добре.
Ого, тия зелените са отровни. Да. Сега ще поставя в лагера съм. И откъде взе този нинджа костюм? Това ми... Взех го от това, той просто се спална. Сложих още едни такива лампи. Яко. Батерии обаче. Трябва. Да. Нямам. О, направих болчета. Имам скрап и направих болчета. О, яко. Сега с какво взето е това? С болчета и... с стики и болчета се прави аръл за лък. Пък лъка... No. Пък лъка остана долу, защото аз нямам място. С триона не може да се чупа дърва. Мога ти. Не. На какъв трон? Трон? Има един механичен трон, който май могат. Добре. Това е просто трон някакъв. Приятели, това беше всичко от мен. Ще правя поредица на тази забавна игра. Заедно с Хаза и още двама приятели. Може би и трима. Ще се видим скоро. Чао!